Здравейте! Вие сте с Науката не спи, днес ще ви разкрия защо зрелите слънчогледи винаги са обърнати в една посока – на изток. Обикновеният слънчоглед, който всички ние познаваме, е представител на род Хелиантус и произхожда от Северна и Централна Америка. Имаме свидетелства, че слънчогледово семе са люспили още древните хора, обитаващи териториите на сегашно Мексико преди около 4000 години, където вероятно е бил опитомен за пръв път. В наши дни тази култура ни дава семена, растителни масла, биогорива, фуражи и така нататък. Използва се също така в производството на хартия, козметика и други. Даже един слабо известен, но доста любопитен факт е, че слънчогледът дори има способността да пречиства замърсените почви. Истински мултитаскър под прикритие. Едва през 1898 година обаче, учените успяват да забележат и друга, изключително интересна особеност на това растение, а именно как то не извръща поглед от слънцето, проследявайки пътя му от изток в ранни зори на запад при залеза. Откъдето идва името му, разбира се, на повечето езици. Любопитно, защо слънчоглед, а не слънчозяб, например. Това поведение е особено характерно за младите слънчогледи. Целите растения, особено главата им, върху която е разположен цвета, наричан още капитулум, следват движението на слънцето по небето през целия ден. Когато настъпи нощта, пък растенията бързо се преориентират отново на изток, в очакване на изгрева, когато този цикъл може да започне отново. Това явление се нарича хелиотропизъм и помага на растенията да получават повече светлина за фотосинтеза, което пък ускорява растежа. С течение на времето обаче, стеблото на слънчогледите се втвърдява, за да издържи теглото на зрелия цвят и съответно губи способността си да се движи и да следва слънцето. При това главите на зрелите слънчогледи застиват винаги насочени в една посока, на изток. Защо са насочени именно натам, остава мистерия за науката дълго време. Нещо повече, хората отдавна са наблюдавали, че растенията обърнати на изток са в много по-добро състояние и дават повече и по-големи семки. Изглежда, че всичко опира до светлината и топлината на слънцето. Но защо? От гледна точка на науката това е лесно проверимо. Нужно е просто да обърнем част от слънчогледите в друга посока и да сравним. Тъкмо това са направили и учените, анализирайки записи от камери, разположени наблизо. Първото, което са забелязали, е, че цветовете, сочещи на изток, привличат много повече пчели и опрашители рано сутрин. През останалото време на деня количеството насекоми било сходно с тези обърнати в противоположната посока. Оказва се, че всичко опира до температурата на цвета. Това, че са обърнати на изток, позволява на слънчогледите да поемат първите лъчи на слънцето рано сутрин и с тях на помощ да загреят цвета си. Това задейства реакция, която позволява на обърнатите на изток слънчогледи да освободят полена си 30 минути по-рано, което пък съвпада с час пик при активността на опрашителите. Ето че понякога половин час може да е от голямо значение не само в живота на хората, ами и в природата. Изкуствено затоплените цветове, обърнати в друга посока, освобождават полен по същия начин. Но за учудване на учените, това пак не води до привличане на повече пчели. Изглежда е важна не само топлината, но и светлината, която изглежда разкрива шарки по цвета, видими само за опрашителите, и то само под УВ лъчите на слънцето. Съответно, при огрените цветове, шарките са по-видими. Освен това, учените са установили, че обърнатите на изток растения дават повече и по-големи семки от тези на запад. И по-вкусни. Оказва се, че поленът на обърнатите на изток слънчогледи е по-успешен в оплождането и оставя повече поколение. За да проверят това, учените са провели още един много интересен експеримент. Те са поставили специални слънчогледи, които предварително са лишени от полен, за да не могат да се самоопрашат в близост до нормални такива. Половината от които са обърнати на изток, а другата половина съответно на запад. Те са отгледали слънчогледите и са събрали реколтата, след което са генотипирали получените семки при слънчогледите без полен и са установили, че значително по-голяма част от тях
са поколения на растенията, обърнати на изток. В дългосрочен план това дава голямо еволюционно предимство и обяснява защо в днешно време всички зрели слънчогледи са обърнати на изток. А знаете ли, че слънчогледовия цвят всъщност представлява диск, съставен от множество малки цветове, които образуват голям лъжлив цвят, като основната цел е по-ефективното привличане на опрашители, както разказахме по-рано. Цветчетата в средата на капитулума са подредени в естествена спирала, а разстоянието между всяко от тях е като при последователност на Фибоначи, което е поредният любопитен пример за проява на математически зависимости в природата. Повече любопитни научни факти, както и новости в сферата на биологията, може да разберете в нашия подкаст Ratio Weekly. В един от последните ни епизоди, освен за склонността на слънчогледите да се обръщат на изток, си говорихме и за това как едно отдавна известно растение се оказа, че тайно-тайно си похапва насекоми, как сапунени мехури могат да се използват за опрашване на растения и как отровните животни не се отравят сами. Ако харесвате това, което правим, не забравяйте, че може да ни подкрепите, като станете наш патрон на patreon.com/ratio.bg или на ratio.bg/support. Епизодът ни се осъществява благодарение на Software AG, един от продуктовите софтуерни лидери в света с R&D център в България. Ако искате да научите повече за тях и екипа им, посетете страницата им на softwareag.com. Следете също нашите дейности в социалните мрежи и се абонирайте за този канал. Бъдете с нас и следващия път за още любопитни научни новини. До скоро от мен!